Добър вечер от студиото в Петрична телевизия Запад. Започва емисията новини на 11 септември, понеделник. В първата минута поглед към по-важното за деня накратко. Останете с нас. В състав от 11 души ще работи Общинска избирателна комисия Сандански. Наградата Откритие на годината за оброчната плочка на тракийският конник, намерена в античния град Хераклея Синтика. От днес тя вече е в исторически музей Петрич. Не са подменени водопроводите на две улици в Самуилово, включени в капиталовия списък, коментар на кмета Кирил Стоянов. Завършва работата по изграждането на резервуара за питейна вода на село Поленица. Побой в село Беласица, откраднато скъпо колело в град Петрич. Възпоменателен велопоход организира клуб Бела Екстрим в края на месеца. Основното училище в село Дамяница в готовност да посрещне своите първолаци. Оброчната плочка на тракийският конник вече е част от фонда на исторически музей Петрич. Артефактът беше открит при проучванията в античния град Хераклея Синтика през месец юли, а само преди няколко дни получи и наградата Откритие на 2023 година в националната кампания Чудесата на България. Съвсем заслужено пък ръководителят на проучванията в Хераклея Синтика беше удостоен със специална грамота за цялостен принос в развитието и разкриването на обекта. Оброчната плоча на тракийският конник, която беше открита при разкопките това лято в античния град Хераклея Синтика от екипа на доцент доктор Людмил Вагалински, вече ще бъде част от фонда на исторически музей Петрич. Експонатът се отличава с изключително високо качество като изработка, прецизност за всеки един детайл на релефа. За оброчната плоча беше и наградата Откритие на 2023 година в националната кампания Чудесата на България, а ръководителят на проучванията в Хераклея Синтика, доцент Вагалински, беше удостоен и със специална грамота за цялостен принос в разкриването на античния полис. Днес доцент Вагалински лично предостави в музея реставрираната и консервирана оброчна плоча на тракийския конник. Отзад даже са приготвили, това е в лабораторията на НАИ при БАН, отзад даже са приготвили тук да се инвентира. Полето ви е готово да си напишете инвентарния номер. Пълно обслужване. Ето. И съм много, много доволен. Тя е с анкер. Страхотна, за да е здраво, защото е била счупена древността. И вътре са санкери, плюс другите неща, така спокойно може да се слага, да се мести, не е само лепено, много е здраво, да си оцелее. Готова е за експозицията. Да, да. Готова е за експозицията. Е, да, всичко остава тук, нищо не сме вземали никога в София, всичко си остава в Петрич. Наградата Откритие на годината за тази брочна плочка, тракийски. Откритие на годината ми изненада, дето е права стандарт и Европа Ностра. Тя даже всъщност за цялостен принос към Хераклея Синтика. Да. Ми хубаво е, за града е, за обекта е хубаво. Все пак имаше там, нали, вице-премиери, министри, политици, кметове и се чува за Хераклея Синтика, за труда ни. И това е добре за обекта и за български югозапад. Като цяло очаквахте ли да бъде за оброчната плочка на тракийски? Не. Аз страшно си знаех, те ми се обадиха по телефона да кажа, че има такава награда. Аз така малко в набрано лозе, защото сега не съм очаквал. Не. Не съм очаквал, но въпросът е, че за Хераклея е добре. За обекта. Много останаха наградите. Ми, работа, музей, колектив и така. Това е екипна работа. Аз това се опитах и да им кажа, че за това за Хераклея, не само за Хераклея, още за българските археолози стои труда на страшно много хора. Ами трябва да създадем най-добрите условия за нея, така че в момента, в който сме готови за да бъде изложена, ще бъде изложена в експозицията. Ще се връщате ли пак на разкоп? До края на годината мисля, че няма да копаеме. Ама има нещо, с това да се помага винаги, което да помогнем. И дай Боже, проекта, който общината движи, да се реализира. Това е най-важното в момента, да приключи до края на годината този проект. Това е най-важното за Хераклея. 11 члена ще бъде Общинската избирателна комисия в Сандански за предстоящите местни избори. Тя вече встъпи в правомощията си, след като беше официално назначена с решение на Централна избирателна комисия. Назначена Общинска избирателна комисия в община Сандански за изборите за общински съветници и кметове на 29 октомври. Решението на Централната избирателна комисия гласи, че е постигнато съгласие между участниците в консултациите по отношение на състава на Общинската избирателна комисия в община Сандански. В консултациите са участвали представители на парламентарно представените партии и коалиции. Общинската избирателна комисия в Сандански е 11 членна, като нейният председател е
Диана Башлиева, а заместник-председателите са трима души – Симона Бабалева Николова, Нели Захариева и Глика Смилянова. Секретар на комисията е Благой Горанов. Членове на комисията в Сандански са още Мирослава Петрова, Илияна Чепилова Иванова, Лидия Шушорова, Елена Попова, Невена Страшимирова Антиова и Русица Николова. Общинска избирателна комисия Сандански встъпи в правомощията си на 9 септември 2023 година. С 11 членни комисии са и общините Кресна и Струмяни. Председател на комисията в Кресна е Елена Димитрова, а на комисията в Струмяни председател е Весела Цомпова Стоянова. Не отговарят на истината думите на управителя на ВИК дружеството в Петрич, че са подменени всички водопроводи по улици в селата, включени в тази годишният капиталов списък. Това каза дни след интервюто на Ивайло Христов в ефира на телевизия Запад, кметът на село Самуилово Кирил Стоянов, припомняйки, че в село Самуилово в същия този списък са включени две улици, а до момента по тях не е подменен и метър водопровод. Няма яснота дали това ще се случи изобщо до края на годината, каза пред екипът ни още кметът Кирил Стоянов. Две улици в село Самуилово, Антон Попов и Бялата чешма бяха включени в поименния списък за капиталови разходи през тази година с предвидена подмяна на водопровод и последващо бетониране. В интервю пред нашия екип управителя на ВИК Ивайло Христов заяви в отговор на въпрос, че този капиталов списък към момента е изпълнен. Кметът на село Самуилово Кирил Стоянов обаче реагира веднага, защото в неговото село водното дружество не е подменило водопроводът по нито една от двете улици. Да, аз точно това ми направи впечатление, че едва ли не ВИК работи толкова добре, че извън капиталовите разходи се изпълняват улици, поддържат се там, където има молби от хората, там, където са неналежащо, което е много хубаво, ако отговаря на истината. Защото в Самуилово имаме две улици в капиталовите разходи, са 39 000 лева, определена сума. Става улица, въпрос за улиците Антон Попов и Бялата чешма, което част от Бялата чешма е подменена за сметка на нас, жителите на село Самуилово. И отделно още една улица, която има също належащо право, не знам как да кажа, толкова належащо подмяна на водопровода, тъй като 6 аварии се правят на година. Това е улица Никола Въпцаров. Аз мисля, че тя е вече през 2 метра с ремонт и осеяна. За наша сметка на жителите на селото през изминалите две години са подменени километър 250 метра вътрешна водопроводна мрежа с пари от абонатите на ВИК и спонсори, които не са от нашата община. Идеята ми е така, след като кажеш, че нещо си изпълнил, да се надяваме, че то не е само по финансови документи, по фактури, а да го има нагледно. И аз реагирам, защото ако наистина в финансовите документи те ще бъдат първични по смисъла на закона, да кажеш, че си изпълнил капиталови разходи на две улици за 39 000 лева, в същото време по тия улици даже не е минал служител на ВИК. Тук говорим за решението на Общинския съвет. Това е скрепено като документ с решение на Общинския съвет. Говорихте ли с управителя на ВИК точно по този въпрос? Веднага след интервюто му звъннах. Викам, виж, моята реакция във Фейсбук не е случайна, защото отново говориш неща, които не са проверени. Аз предлагам на всички от тук нататък, защото все пак да вземем, имаме избори. На изборите трябва да се говорят само истини. Много рано е за предизборна агитация, за да говориш неща, които са неистини. Пак казвам, помисли и вика, не знаеш от кой зависи да се подменят тези. Аз казвам това, което са ми казали. Не ти казваш, че си изпълнил всичко по капиталовия разход, така ли е? Така е. Кирил Стоянов постави на вниманието на общината и проблемът с контейнерите за разделно събиране на отпадъци, които не се почистват регулярно. Това води до натрупване на буклуци и до неизпълнение на основната функция на тези съдове, видно от ситуацията в Самуилово. Образуват се и нови нерегламентирани сметища. Според мен е правилният начин една фирма да си изпълнява задълженията е след като е свършила някаква дейност в населеното място, било то ВИК, енерго, отделно сметосъбиращи фирми, би трябвало да мине през кмета да й се разпише протокол за извършената от нея работа и дейност на територията на Самуилово за достоверно изпълнена работа.
Това единствено се прави от фирмата, която събира битовите отпадъци на хората. Фирмата на Асен Опринов. Оттам насетне всички, който и каквото да прави, нито се обаждат на кмет, те вижда се, че нищо не правят. В момента тези кошове аз ги качвам в социалните мрежи и пишем за тях близо година. Тоест, те не са почистени в този период? То се вижда, те са от две години тук, да са почистени два пъти. Двата коша бяха на, казвам два пъти, защото те бяха на стадиона. Там също се генерира голям брой отпадъци от стъклени бутилки, пластмасови и бяхме ги сложили за удобство на хората. Те ги преместиха тук, на тях да е удобно, на фирмата, няма лошо. Тук е удобно и хората, които преминават през, които се движат по главния път, свързващ 8-те подгорски села, е по-удобно вместо да го изхвърли на пътя, да спре с тази цел перфектно. Има твърда настилка и за камиона, и за фирмата удобно, когато човек иска да свърши работа. Но както виждаме, това не е само в Самуилово. Такива съм снимал в Михнево, в Каврекирово, в Коларово, в наключ на спирката. Никъде, и нека всички кметове да си кажат, питайте ги, те ще, мисля, че сме всички на едно мнение, тук няма тенденция, тук фирмата не си, може чисто да кажем, че фирмата не си изпълнява задължението. Екологът на общината Антоанета Петрова ни отговори, че има подписан договор с община Петрич, съгласно който фирмата Bull EcoPack AD трябва да освобождава съдовете за разделно събиране веднъж месечно. Контролът осъществява общината. На 14 септември предстои събирането на тези контейнери. Ще следим дали това ще се случи. Почти е готов резервоарът за питейна вода в Санданското село Поленица. Неговото изграждане започна преди няколко месеца. Кметът Гаврил Цветанов е доволен, че през летните месеци не е имало проблеми с водоснабдяването на населеното място, независимо, че това възлово съоръжение все още не е било готово и пуснато в експлоатация. През месец ноември миналата година бе поставено началото на изграждането на резервуар за питейна вода в село Поленица. Това бе един дългоочакван проект за кмета на селото Гаврил Цветанов, който още тогава сподели пред нас, че селото има спешна нужда от изграждането на такъв резервуар, който ще реши проблема на хората, живущи във висока зона. Срокът за изпълнение на работата по обекта бе 180 календарни дни. Ето какво каза днес пред нас кметът на село Поленица Гаврил Цветанов. Тук най-подхожда да почна с един комплет от един мой любим писател. Страхувам се, не ще ми стигне времето. Върху клепачите се спуска вечерта. Ще останат незавършени строежите и недопята любовта. Сега вече не се страхувам. След като има вода, значи още първия ден, както застъпих кмет преди 8 години, основното беше вода, тъй като Поленица при 30 години, когато дойдех, имаше жители около 500 човека с 200 кубика резервуар, а сега сме над 1500, 5-звезден хотел, 3 басейна и изпитвахме крещяща нужда от вода. Това лето се справихме без резервуара, но благодарение на тичането, среда и събота им подсигуряваме на хората поливна вода. И иначе всеки посега, коренчето домати, всеки посега на чимата. И първата и втората година имахме проблем, докато напаснем нещата. На двата квартала дадохме поливна вода. Тук горния квартал дадохме поливна вода на Маркуч. Новия квартал възстановихме. Беше до нека да направим, възстановихме. И близо две трети от селото полива на поливна вода от водно стопанство. Но това е благодарение на много тичане. 8 години без нито един ден отпуска. Всека събота на терен, гърба, жива вода, бензини, така. Но ние сме си прели, не се оплакваме, прели сме. Първата молба за правене на резервуар е близо 7 години. За мен е бавно 7 години от до завършване на проекта, мисля, че е доста време. Ето и до преката пътека, ние как му казваме, райски път и там е 7 години. Но важно, че се получиха нещата. Тук сме на 95% готови, сигурно до края на месец тръбите са положени, остава само да се загруби, нали, да се покрие с пръст и да се направи проба и да почнем, тъй като като дебит идва вода, но няма къде да се акумулира нощно време и излиза в дерето. Сега вече имаме още 400 кубика, долната клетка се освободи пак на
новия квартал под нас, циганската махала, както му казваме, даваме вода вече от Сандански, преработи се системата. Резервоарът за питейна вода в село Поленица е двукамерен монолитен стоманобетонов. Изграждането му решава един от основните проблеми в селото, свързани с недостатъчния дебит на водоподаване на питейна вода. Две клетки са. Една клетка, суха камера и друга клетка. Две клетки, самите клетки вътре са раздени още на три. На най-висока точка, за да може тук от пътя надолу, това е в регулация, за да може да се използва на самотека водата, да не се ползва хидрофор, тъй като до сега тия парцели има само една къщичка, която много трудно качваме вода. ВК-то при 7-8 години са служили тази цистерна да правим един напън. И така, но търсенето в Поленица е доста голямо. Има доста парцели вече и така купуват се тук и вървим нагоре. Проектът за изграждането на този резервоар бе в размер на 359 000 лева с ДДС. 52-годишен мъж от село Беласица пострада при физическа саморазправа през вчерашния ден. Едно лице е задържано по този случай. Полицията в Петрич установи и извършител на кражба на скъп велосипед. Около 9 часа и 20 минути на вчерашния ден в районно управление Петрич е получен сигнал за физическа саморазправа в село Беласица. От незабавно пристигналите на място полицейски служители е установено, че между двама мъже на 52 и на 40 години от същото село е възникнал скандал, който прераснал в физическа саморазправа. В резултат на същата 52-годишният мъж е паднал по лице на земята и е пострадал с фрактура на лице в череп и ребро. Той е настанен за лечение в болницата без опасност за живота. Другият мъж е задържан с заповед за 24 часа. За случая веднага е уведомена компетентната прокуратура и е образувано съдебно производство. Работата продължава. Също през почивните дни жител на град Петрич е съобщил на телефон 112, че около 21 часа и 15 минути в събота в района на градинката на квартал Дълбошница в град Петрич е извършена кражба на велосипед на приблизителна стойност около 1600 лева. След проведени незабавни действия, от работещите по случая полицейски служители е установен и задържан 39-годишният извършител на деянието, който е от град Петрич. По този случай също е образувано досъдебно производство, информират от областна дирекция на МВР. В памет на Стоян Андонов, един от голямото семейство на клуба за екстремни спортове и планинарство Бела Екстрим Петрич, се организира велообиколка в Пирин планина. Когато организираме възпоменателната велообиколка, вече за четвърта година, винаги с нас е и колелото, с което пътуваше Стоян Андонов. Това каза като анонс към предстоящото събитие пиарът на клуб Бела Екстрим Стойчо Станоев. Възпоменателна велообиколка в планина Пирин, организирана 23 и 24 септември, клубът за екстремни спортове и планинарство Бела Екстрим Петрич. С инициативата ще бъде почетена паметта на Стоян Андонов, дългогодишен член на клуба, за съжаление загинал при инцидент, припомниха от Бела Екстрим. Този поход стана традиционен в памет на Стоян Андонов, който беше един от най-активните членове на нашия клуб. Редовно се включваш в мероприятия, доста енергичен и за доста неща е помагал на клуба. И след като така се случи в нелеп инцидент, почина и имаше една негова мечта тук за един поход около планина Славянка, който той не можа да осъществи и решихме в негова чест и памет да организираме всяка година такъв възпоменателен поход. За да се спомняме за такъв добър човек, който беше той. За коя поредна година и сега има ли промяна някаква? За четвърта година ще се провежда този поход, като първата година беше около планина Славянка, сега ще го организираме малко по-различно в Пирин планина, като винаги на всеки поход неговото колело е с нас и който желая се сменяваме и той по този начин присъства с нас в нашите събития. Приобщават ли се много хора към този възпоменателен поход? Какво е наблюдението ви, господин Станоев? Включват се доста хора. Имаме приятели от Благоевград, Сандански, Дупница, които с нетърпение го очакват и винаги се включват в похода и са добре дошли
всички колездачи, които искат хем да се разнообразят, хем да се спомниме за Стоян. Да кажем за трасето сега, което ще бъде в Пирин, преодолимо ли е или трябва доста опитност, за да се включи някой в този поход? Еми, трасето е преодолимо, той маршрут е направен от нашия водач Евгений Тодоров, който така ги подготвя нещата да са достъпни за всички, да могат да се включат повече хора. Все пак се иска подготовка в планината, като една нощувка ще имаме на хижа Малина и като се надявам да нямаме инциденти, имаме придружаваща кола с нас, технически екип, така че може да се включи, но все пак трябва да има добра подготовка. Километрите, които ще изминат участниците във споменатаната велообиколка в Пирин са около 78 за 2 дни. Стартът и финалът ще бъдат в град Мелник. Около 3000 метра е денивелацията, която ще се преодолее по маршрута в двете посоки. Качване и слизане, каза още Стойчо Станоев от клуб Бела Екстрим. Основното училище Свети Свети Кирил и Методий в село Дамяница в пълна готовност да посрещне своите първокласници на 15 септември. През летните месеци са извършени няколко ремонта в училищната сграда, предимно козметични. Изградени са обаче и две рампи за трудно подвижни лица. Майя Алексова допълва. Основно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Дамяница, е напълно готово да посрещне своите ученици. Първокласниците през новата учебна 2023-2024 година ще бъдат само един клас. Класен ръководител е госпожа Благойка Димова, а учителят на целодневно обучение ще бъде госпожа Гергана Стоянова. За новите ученици и направените ремонтни дейности по време на лятната ваканция разговаряхме с директорът на училището Павел Ерменков. Последни приготовления върват, даже днес преди малко свършиха децата, изтренираха програмката, която ще ни е сравнително кратка, с посрещане на всички деца, песнички и стихотворения. Подготвили сме за първокласниците комплекти с книжки, ще ги посрещнем. Тази година са 12, очаквахме малко повече, но така. Получава се някаква конкуренция с училищата от общината, от града. Има осигурен превоз от общината, който превозва децата от Делчево, тук от Дамяница си идват пеша. Има организация за безопасност на движение. Тук има още няколко неща, които съм посочил в общината да се доизгладят. Т.е. искаме още един полегнал полицай тук до хранителния магазин. Много често децата, по-големите ходят там да похапнат и знаци. Трябва поне още 2-3 знака да сложи за ограничение на скоростта, защото все пак там е по-главен път. И така да има изостреност. Те хората тук от селото си знаят, но все пак има доста понякога неразумно каране. Училището е изчистено, измито, прекрасно. Готови сме да посрещнем всички деца. Постарали сме се да намерим информация за деца, които не са се записвали. Едно дете записахме, което реално миналата година в информационната система седи, че не е минало през обучение. Той завършил е трети клас, той един вид е пропуснал и сега сме го записали в четвърти клас, така че и в тая насок по механизма работим. Смятаме, че ще е нормална учебна година. Миналата учебна изкарахме много добри резултати от национално външно, специално за четвъртокласниците. Те са ни много добри. Радваме се за този випуск. Надяваме се по-нататък да показват постижения по олимпиади и други състезания, с което да представят училището. Тук по училището са направени някои малки реформи, можем да кажем. Едни от тях са поставянето на рампи за трудно подвижни деца. Да, което е тук и от вътрешната страна имаме едни стълби. На двете места сме сложили точно така рампа. Той е пак по изисквания, които си изпратих от регионалното управление и от Министерството на образованието. Така че това го осигурихме, което мисля, че
още по издигаме, така да се каже, нивото на нашето училище. Откриването на учебната година в основно училище Свети Свети Кирил и Методи, село Дамяница, ще бъде на 15 септември от 9 часа. Остана да ви запознаем сега и с прогнозата на синоптиците за това какво време да очакваме над страната до края на тази работна седмица. Във вторник през деня ще бъде слънчево и топло с температури от 28 до около 32 градуса. Ще духа слаб по бреговата ивица до умерен вятър от изток. В сряда минималните температури ще останат почти без промяна, но през деня ще се затопли още и температурите ще достигнат от 29 до около 33, на места дори и 34 градуса. Ще бъде слънчево, след обяд с поява на променлива, предимно средна и висока облачност. В четвъртък ще бъде най-горещия ден от седмицата, с температури след обяд от 29 до около 34, на места 35 градуса. Облачността ще бъде променлива, често значителна, но предимно средна и висока. В петък ще остане доста топло за средата на септември с температури след обяд в повечето места от 28 до около 33 градуса. Вятърът ще бъде слаб от изток-северо-изток. Ще бъде слънчево. Около и след обяд, около планините ще се развива купеста облачност и на места там ще превали и прегърми. Така в събития видяхме 11 септември и желаем ви спокойна вечер в компанията на телевизия Запад с още новини от Петрич и Сандански. Ще се видим отново утре.